От времето на просвещението в западния свят се опитват да разделят науката от вярата и са успели в голяма степен, като въвеждат един методологически материализъм в науката, като този материализъм изисква да се търсят само естествени причини за научните явления, което е всъщност идеология. Няма място за Бог, няма място за свръхестествени явления. Това на пръв поглед е правилен подход, обаче целта на науката не е да намери единствено естествени причини, а да намери обективната истина. Затова е необходимо науката да бъде отворена и за такива възможности. Това нещо беше изречено и от един от водещите научни атеисти, Ричард Докинс, който каза, че въпросът за Бога е научен въпрос и той има своето място в науката и че дори сега да не намира потвърждение, трябва да се търсят аргументи, за да се види дали действително той може да бъде аргументиран този въпрос добре и дали може да намери някакво потвърждение, научно потвърждение, емпирично. Нещо, което аз точно на това предизвикателство съм се опитал да отговоря. Аз съм го кръстил аргумент, защото преди да бъде потвърден и преди да бъде обсъден с научната общност, за сега е само аргумент. Но аз не бягам от тази проверка, понеже го изпратих в Руската академия на науките да бъде проверен този научен аргумент. Той се базира на моята книга "Великият дизайнер", задочен дебат с Стивън Хокинг. Само накратко ще кажа, че 2010 година излезе книгата на Стивън Хокинг и Ленард Млодинов "Великият дизайн" и тя разбуни духовете тогава много в Великобритания, по-късно и в целия свят, като религиозните лидери се опитаха да отговорят, че на предизвикателството на Хокинг и Млодинов, че не е необходим Бог за построението на Вселената, а трябва, че природните закони са достатъчни, взаимодействията, частиците са такива, че позволяват една еволюция на галактиките, еволюция на живия свят и Бог просто трябва да се изреже от бръснача на Окам, като непотребен. Така че аз започнах да пиша тази книга малко след като се запознах с тяхната книга "Великият дизайн", затова съм я кръстил и "Великият дизайнер" и съм се опитал да покажа, че поне в три области, в подреждането на галактиките, в абиогенеза, това е появата на живота от неживата материя, и дори за самата еволюция, че видовете не могат да има едни граници между видовете, които не могат да бъдат прескочени. Така че написах една обширна книга като отговор на Хокинг и Млодинов, но въз основа на нея изведох един аргумент. Той все още е аргумент и затова казах, че го изпратих в Руската академия на науките. Оттам получих блестяща рецензия, в която потвърдиха руските учени, академици, професори, които тук ще отворя една скоба, че те са материалисти, те са възпитани в научния материализъм, в диалектическия материализъм, по-точно, който е от съветско време, и че самите те не възприемат креационистката идея за сътворението на света от Бог. Дори бяха писали едно писмо през 2010 година или някъде там, не си спомням, до президента Путин, да не се приема богословието като научна дисциплина. Тоест, те са много настроени срещу научния креационизъм на американците и дори са го обявили за псевдонаука, но приеха моя аргумент, което е голям пробив, като потвърдиха, че той е напълно научен и че за пръв път някой е успял да опровергае главния аргумент на материализма и натурализма за мултивселена. Тук пак трябва малко да поясним, че аргумента за мултивселена говори за това, че може да има безкрайно множество от светове с най-различни константи, с най-различни закони, взаимодействия и ние просто сме улучили от тотото, сме изтеглили печелившия свят, който, който е с подходящи закони
и константи, в който може материята да се самоорганизира и да стигне до човека, до едно мислещо и съзнателно същество. Аргументът се състои от две части. Математична част и емпирична част. Математичната част се базира на едни граници и на множествата на Кантор, понеже в математиката има много парадокси. Там важи една теорема на Гьодел, че логиката и математиката семантично са непълни и не могат на тяхна база не може да се структурира едно сигурно доказателство. И затова казвам, че ако някой учен се навие, нали, да говорим по тези въпроси, той трябва да опровергае не само математичния аргумент, но трябва да опровергае и емпиричния аргумент. Емпиричният аргумент вече се базира на построението на живите същества и построението на Вселената. И там вече съм дал последните данни от биохимичните изследвания, нали, за появата на живота, за това генетичните изследвания, за това как изглеждат живите организми и най-вече тези молекулярни машини, които са вътре в тях. А също и това, което откри телескопа Джеймс Уеб, едни галактики, които са в самото начало на Вселената и които са от стотици милиарди звезди и които са добре построени, които в състава на звездите влизат не само хелий, както се предвиждаше, но влизат и много други елементи от Менделеевата таблица. А това не може да се получи в резултат на природните закони. Необходима е разумна намеса. Че дори да съществува безкрайен брой вселени, то настройките на физичните константи са много повече като множество. За да се получи точните настройки на, да речем, няколко десетки физични константи, основни физични константи, които определят нашия свят, множеството е много по-голямо, безкрайно по-голямо, отколкото множеството на вселените. Така че по случайен начин не може да се стигне до построението на нашия свят. Всички изследвания, които съм, от които съм се възползвал и които съм използвал, съм дал линк към тях, така че всеки един може да се увери, че това са изследвания, публикувани в най-престижните научни изписания за физика, за астрономия, за космология. И те са достъпни за всички. Мултивселената не е достатъчна като доказателство. Това е главният аргумент на атеистите срещу антропния принцип, че константите са добре избрани. Не е достатъчна като обяснение на антропния принцип. И второ, емпиричната част пък доказва, че законите, които са налични в нашата Вселена, не могат да доведат до самоорганизация на материята, а е необходима външна разумна намеса. Всички налични аргументи са само философски. Космологичния, телеологичния, онтологичния, това са трите основни аргумента, но има и някои допълнителни аргументи, но всички са философски. И до сега споровете се водеха именно на базата на тези философски аргументи, но както казах, теоремата на Гьодел показва, че логиката и математиката са семантично непълни и не могат да представят такова строго доказателство, затова споровете могат да бъдат безкрайни. Но когато представим вече доказателство, което се основава на математиката и на емпиричните данни, затова съм го нарекал и научно, тези аргументи, които се потвърждават емпирично, те се приемат за достоверни. Това е един обективен критерий за научност и за истинност. Аз кана учени, които математици, които са физици, астрономи, космолози, биолози, природните науки, дори да не са апологети на атеизма, но така смятат, че може да открият някакви грешки в аргумента и бих се радвал това да са учени с някакви научни степени, с научни разработки, които са работили по този проблем и могат да вземат отношение. Като ще поставя един адрес, на който могат да ми пишат, ще ги помоля да изпратят и някакъв линк към техните научни разработки. И
заедно ще определим някаква платформа в интернет, на която можем, нали, да проведем спора. Като аргументът е преведен на български, на руски, на английски език, с малко уговорка, че английският превод е правен от преводач, който не е, нали, няма някаква специалност в природните науки, не е завършил, нали, така, общ преводач. Така че някои неща може да се наложи да уточним, да доуточним. Докато руския и, нали, българския и руския текст са перфектни. Друго, заедно можем да се разберем за това, кои ще бъдат, примерно, жури, които, нали, да избереме такива учени, които са безпристрастни в своите оценки. Така че да има и едно научно жури, което да удостовери кой от двамата, нали, защото смятам, че трябва да се проведе един дебат, който не успях да, нали, да проведа с Хокинг, защото той почина точно когато, нали, написа книгата, но Младенов е жив, той също би могъл да се включи в този дебат. И това е идеята, нали, да се удостовери аргумента дали е строго научен и тогава вече може да се говори за доказателство за съществуването на Бога. За сега съм, нали, представил нещата като аргумент за съществуването на Бога. Наградата е една бутилка коняк от Наполеон от 160 евро. Това е скромен облог, но по-скоро идеята е, нали, да бъде осъществен този научен дебат и да се удостовери дали аргумента, който съм представил, макар че той вече има своята рецензия, нали, от Руската академия на науките, но пък да стане и достояние на научната общественост този аргумент и да бъдат, така, да предизвика една дискусия в научната общност. Преди това имаше един аргумент, един космологичен аргумент на Уилям Лейн Крейг. Той използваше един ислямски аргумент на Калам, космологичен аргумент на Калам, и той предизвика също така много обширен дебат в научната общност, но пак казвам, че този аргумент беше в основата си философски и до някъде математически и не беше, нали, не може да се нарече научен аргумент, строго научен аргумент, защото нямаше емпирия, докато в моя аргумент има не само математика, но има и емпирично доказателство. Всеки един човек, нали, като се замисли откъде е дошла природата, съвсем спокойно може да разсъждава и така, че един разумен Бог, един безкраен, нали, както е дефиниран в християнството и в някои други религии, дух, който, нали, има безкрайна мъдрост, безкрайна сила и всемогъщество, може да създаде и да подари Вселената, може да създаде живота, т.е. че Вселената и живота може да са дело на някакъв разумен Бог, или даже в някои случаи учените казват, че може да сме експеримент на извънземна цивилизация, която е в друго измерение, и че дори един студент по физика от тази цивилизация при рутинен, нали, лабораторен експеримент може да е създал нашия свят. Той е аргумент, така, в научните среди често се използва. Така че това, че, нали, ще докажем, че има разум за Вселената, не е още съвсем строго доказателство, че това е християнския Бог. Аз съм подготвил и една втора част, нали, на аргумента, в която, нали, вече говоря защо трябва да отнесем нещата към християнството и Бога, който се открива в Библията, но тя ще бъде по-нататък, нали, представена тази част. Но и това не е достатъчно, защото всъщност човек може да реши да бъде индиферентен към този Бог, т.е. безразличен. Да, Бог е сътворил Вселената, но какво от това? Така че отношенията ни с Бога, който е личност, може да са отношения на незаинтересованост, може да са отношения на омраза дори, защото някой казва, че ето Бог уж е добър, пък има толкова много зло в света и, нали, това е една причина да го мразят, да имат едно неприязано отношение към него, докато може и да са отношения на любов. Примерно в християнството разбираме, че
Христос е понесъл на кръста греховете, нали, наказанието за нашите грехове и че Бог не е настроен лошо към човечеството, а всичко това зло, което идва в света, идва от изкушението на един паднал ангел и от нашата човешка немощ, от нашите грехове, нашите страсти и че Бог е настроен добре към нас и желая да ни помогне да преодолеем слабостите си, да се покаем за греховете и този живот е съвсем кратък, нали, на фона на една вечност, която може да прекараме в един прекрасен свят заедно с Него. Това е стъпка към Бога, но нали, тази стъпка премахва една огромна преграда, еволюционната преграда, защото Дарвин всъщност обясни подредбата на света, тази чудесна подредба на света с принципите на изменчивост, наследственост и естествен отбор. Това беше чудесно обяснение, макар че то, ако се разгледа в подробности, се оказва, че не е достатъчно. И аз точно това съм оборил неговата идея за натуралистично обяснение на света. И тази идея ще отпадне. Т.е. ще се покаже, че не е възможно светът да се появи по естествен начин в резултат на законите. И както казва апостол Павел, че нашата вяра е силно за събаряне на крепости. Става въпрос за крепостите в човешкия ум. Това беше една крепост в човешкия ум, т.е. че света се е появил по естествен начин. Тази крепост ще падне, но пак не е достатъчно, ако човек не възлюби Бога и един брак се основава на любовта, т.е. едно съвместно съжителство. Той може да избере и да не бъде с Бога, да не живее с Него в вечността.